Здравейте, отново съм Георги от AI Conto. Искам да ви покажа как сигурно за по-малко от минутка и половина ще дигитализираме 20 документа. Голяма част от вас все още имат клиенти, които не носят фактури на хартия. Ето виждате как е самата фактура. Често е с касови бончета прикрепени, което прави непрекъснато сканиране с други скенери, като Canon, например, невъзможно, тъй като касовите бончета, както са прикрепени, повреждат устройството. Сега в момента работим с едно устройство iRiscan Desk 6, което е сравнително ефтино. Цената му е символична направо, бих могъл да кажа, около 250-60 лева. Има и по-нови модели и те са професионални скенери, които ви позволяват дори цели книги да дигитализирате. Та направо да започваме, ето 12.46 на 29. Аз съм си кръстил фактурите, те са 20, избрал съм си папката и започваме да ги сканираме. Ето първата фактурка е готова. Аз ги кръщавам с името на доставчика и съответния месец, за да може при проверки по-лесно да ги разпознаваме. Сега за целите на демонстрацията и начина, по който са организирани, това може би известно ще на забавя. Хранителна борса Александър. Добре. Ето готови сме. Просто виждате, касовите бончета са повдигнати така, че да не закриват нищо от фактурата, за да може в последствие, когато ги пуснем за обработка през агента, да няма липсваща информация, която той да вижда. Тук забравихме да я прекръстим доставчика, но случват се такива неща. Това нещо ви позволява да имате дигитален архив. Сега при нас това е подредено по години и по месеци. И при една проверка от NAP можем бързо да намерим конкретния документ или пък да изпратим голям обем документи, обединени като един PDF-ски файл, пък вече в последствие NAP да си ги разархивират или да си ги търсят какво, къде, що, как е. Тук направо тия фактури вече са по една, ще ги кръстим други. Тук не се вижда датата обаче. Така ще направим. Ще изтриме. Има даже професионални скенери, които са на iRiscan Desk от серията, малко по-скъпи, но те съответно пък имате бутон. Все едно си представите като шебна машина, където с него натискате. Сега в момента губя малко излишно време да натискам бутони по клавиатурата. Вече тук малко с кабелаците сме. Виждате как бързо се получават нещата и най-лесното е, че после агента получава много качествена информация, пък ви ползата за вас, че имате дигитален архив. И дори нещо да трябва да търсите, ще го намерите сравнително бързо. Тая фактура даже е ръчна. Може после да снимаме видео как се обработва. Тая пък е завъртяна по някакъв странен начин. Оп, тук не сме оправили бончето. Ето виждате 20 фактури за около 2 минутки максимум се снимаме. Надявам се, че видеото ще ви е полезно да си работите с подобен тип устройства и да имате първо дигитален архив и второ сканирани документи, които много лесно и бързо да качвате на агента, въпреки че те са с касови бончета прикрепени, не се налага да ги разкачате, не губите време, просто ги прегъвате, за да се вижда всичко на фактурата и сте готови.